Шлагер рандеву 95.5 FM. 15 минути след 3, това е Шлагер радио. Вече съм на територията на нашата рубрика Здрав дух, здраво тяло, заедно с доктор Венцислав Несторов, който е онкогинеколог в МБАЛ Медика в Русе. Здравейте, доктор Несторов. Здравейте. Поканила съм ви днес, за да си поговорим за най-често срещаните заболявания при жените, онкологични заболявания. Това е така една много злободневна тема, бих казала, защото и към този момент във Фейсбук има една кампания, която търси подкрепа за жените болни от рак на гърдата, с постове. Жените постват свои стари черно-бели снимки. Аз не съм информирана точно по какъв начин подкрепяме тая кампания и помагаме, но да се върнем на нашата тема сега. Да кажа добре дошъл в студиото на Шлагер радио. Добре за радио. И да започнем от рака на маточната шийка. Аз казах, че е тежка тази тема, но както пък ви определихте, това е част от реалността. Така че не можем да си заравяме главата като щрауси в пясъка и да се правим, че тези теми не съществуват. Напротив, те много, много често се срещат напоследък в реалността. Та, относно разпространението на рака на маточната шийка, какви са причините за заболяването? Може ли да се предотврати, знаеки, че има неща, които не бива да ни се случват, не бива да правим? Значи, рака на маточната шийка е една от малкото заболявания в онкологията, които наистина могат да се предотвратят, тъй като има създадени ваксини, които действат в тази посока, тъй като от немския професор Цурхаузен е открит причинителя на рака на маточната шийка. И какъв е той? Някакъв вирус? Той е човешкия папиломен вирус, да. И съответно изследователски екипи и мощни фармацевтични компании са създали ваксини, които в Европейския съюз са регистрирани от 2007 година и от тогава се прилагат и в България. Но вие знаете, че отношението към ваксините е противоречиво и в този смисъл ще ви питам, тази ваксина напълно безопасна ли е? Ами вижте сега, значи действително отношението е сравнително противоречиво, макар че аз не мисля, че има сериозни научни сведения за това, специално за тази ваксина. Има и мнения на професионалисти, които са против използването ѝ, но не бих искал да разкривам, как да кажа, лични неща, но голямата ми дъщеря беше една от първите в Русе, която вакцинирах още през 2007 година, а по-късно и малката си дъщеря. Значи, ако те имах минимални съмнения, че биха могли да ги увредят по някакъв начин, аз нямаше да го направя, естествено. Няма да експериментирам с децата си. И всъщност, нека да поясним, че този рак на маточната шийка всъщност е заразен. И когато една жена не, има... Не е точно не така. Е така. Значи първо причината... Каква е причината инфекциозен за появата? Агент, да. Да, инфекциозен агент, но трябва да си има предвид, че от инфектирането и създаването на имунитет в съответната жена до възникването на рака минават често 10-20 години. Значи процесът е изключително бавен. Освен това трябва да се знае, че човешката популация, този вирус е доста разпространен, не само при жените и при мъжите. Може би около 30-40% по различни литературни данни са носители, но голяма част от жените се преборват самостоятелно. Имунната им система се самоизчиства от вируса, така че един много незначителен процент, около 0,03, биха могли да стигнат до рак на маточната шийка. А каква е причината за заболяването в смисъл такъв? Чувала съм да казва, че многообразието от партньори също би могло да бъде има причина, значение. Нали? Естествено, защото се повишава риска с тъй наречения промискуитет или повече партньори от предаване на този вирус, който се предава по полов механизъм. Така е, да. Освен това, аз за тази ваксина знам от доста години. Първоначално ми беше препоръчена за моята дъщеря от доктор Теодора Константинова. И знам, че тази ваксина се слага в определена възраст.
Да, да. Нали? Тя не е за всички възрасти. Значи идеята е тя да се постави преди тъй наричания сексуален дебют, значи преди тогава, когато смятаме, че тинейджерите все още не водят по живот или общо взето е приета възрастта някъде 12-15 години, макар че се смята, че тя би могла да е полезна и ефикасна, дори при по-големи жени до към 25 годишна възраст, а други смятат, че тя също може да има някакъв позитивен ефект и при големи зрели жени, но разбира се, имайки предвид, че те вече са си изградили антитела при среща с този вирус, внасянето на нова доза антитела едва ли ще създаде така промяна в имунитета, така че смисълът е за тинейджерите, безспорно. И да кажем сега диагностиката и лечението какво е на това заболяване? Ами да, значи обичайно най-засегната е възрастта от 45 до към 55 години. Специално и тя явно е критична възраст за много видове. Защото са минали тези 15-20 години от първоначалната среща с агента, нали? Значи, обикновено жените имат дисфункционално маточно кървене. Това означава кървене извън самия мензис. Значи, може да имат и някакво зловонно съдържимо, течение. Най-типичен симптом се смята тъй нареченото контактно кървене. Това означава след полуживот започват да прокървяват. Нали? По-често не става дума за обилно кървене, а за така слабо загатващо за своя характер кървене. Ами точно тогава е момента, значи те да потърсят специализирана помощ, за да могат нещата навременно да се докажат. Какво е лечението? Лечението е комплексно, което означава, че в началните стадии то е оперативно, което често е придружено след това с лъче лечение, нагревки в кавички, нали? Разбира се, след определен стадий оперативното лечение става невъзможно и рисково, тогава обичайно се провежда само лъче лечение. Естествено, трябва да обърна внимание, че времето, в което би могъл да бъде открита рак, съответно този рак на маточната шийка, е критично за оцеляването на пациента, тъй като ние в онкологията се служим с понятието 5-годишна преживяемост или ремисия. Да. Значи 5-годишната преживяемост след първи стадий достига 90-95%. Докато първи стадий е най-благоприятният. Четвърти стадий е най-тежкия, а 5-годишната преживяемост при четвърти стадий достига не повече около 20-30%. Виждате, че след разликата е... след този 5-годишен стадий, да, какви са прогнозите? Период. Когато значи много период. Пациенти са били излекувани. Обичайно тъй наречените рецидиви или тласък на болестта настъпват в първите 2-3 години. Изключително рядко е да има такива рецидиви след повече от 5-10 години, 15. Значи колкото... жените оздравяват на практика. Ако може да се каже, ако са на време открити и лекувани. А каква е успеваемостта на лечението всъщност? Ами аз мисля, че точно това, което загатвахме преди малко, говори за успеваемостта. Точно успеваемостта мерим с тези критерии за 5-годишната ремисия, нали? И зависи в какъв стадий е хванато заболяването. Изключително зависи. Прогностичните фактори са много. Разбира се, как да кажа, те са едни по-различни понятия, които не касаят широката аудитория, но стадия така е най... и самите пациенти са запознати и знаят, че стадия определя лечението и избавлението, да се каже. А след подобно лечение, каква е възможността жената да продължи да води нормален полуживот? Ами сега, значи понякога половия живот е почти така, както е бил преди това. Друг път той се променя, защото самата операция не води до кой знае каква промяна в анатомията, но лъче лечението води до фиброзиране на тъканите. Фиброзиране, значи те се заместват еластичните елементи от малко по-нееластични елементи. Да. А доколкото разбирам, което... самата оперативна намеса не е свързана с... не води до трайна невъзможност за извършване на полуживота. Сега лъче лечението има така някои, дава някои промени по някои. Превенциите в това ли се състоят само? В, превенциите са скрининг. Тя ваксината си е една... значи водещи скрининга и редовните прегледи. Мисля, че тук нашите слушатели са най-информирани, защото
Аз не съм срещал пациентка, която да не знае за ПАП на тривката. Да. Всички знаят за ПАП. Цитона маска. Цитона маска. Така наречена, да. Точно така. Значи тя е едно достъпно, лесно за изпълнение средство. И с нея може да се диагностицира и този рак на шийката. С нея може да има... Не, директна диагноза не се прави. Цитона маската навежда на мисълта, че има нещо атипично, нередовно, неправилно. Да. След това трябва да се вземе биопсично изследване. Биопсия е малко къще, тъкан, от шийката, чрез което патолога доказва или отхвърля наличието на подобен тумор. Нали? Но това е невъзможно да се диагностицира само с преглед с видеозон или с механичен преглед, или как да го нарека? Е, гинекологичен. Гинекологичен. Има един принцип в онкологията, че лечение не се захваща преди съответната болест да е хистологично или тъкано верифицирана, потвърдена. Да, ама нали трябва да има някакъв знак, за да се прибегне до тази хистология? Да, знака е, както казваме, тези междуменструални кървенета, понякога с зловоние, контактното, отиват на преглед, гинеколога се съмнява, че има нещо, кания за биопсия, взема биопсия, патолога доказва и след това вече стартира процеса. Ясно. Сега знам, че тези неща са изключително неприятни за слушане, така но е. Пък се надявам да помогнем на повече жени, както и с тази кампания във Фейсбук, нали, да отидат да се прегледат. Ето това е смисъла и превенцията. Така е. Да си правят също редовни профилактични прегледи. Шлагер Рандево 90,5 FM. Минава 3:30 в следобеда на 13 септември. Говорим си с доктор Венцислав Несторов по едни не толкова лицеприятни теми, но надявам се, както вече неведнъж споменах, да сме ви полезни. Най-често срещаните заболявания при жените на половата система. Стигнахме до честота и разпространение на рака на матката. Аз тук имам едни формулирани теми. Да, причината каква е за появата на това заболяване? Значи, причината за появата на рака на маточното тяло, както го наричаме, се смята, че се дължи на предраковите състояния, при нас ги наричаме хиперплазия, разрастване на лигавицата на матката, а това най-често така е прието, че се дължи на по-високото ниво женски полови хормони. Значи заболяването най-често обхваща жени между 55 и 65 години. В така наречената критическа възраст. Ами критическа е малко след, по-скоро 5-10 години след, но диагностицирането на това заболяване е сравнително леко. Сега ще поясня защо така се изразява. Да. Защото то наистина в много висок процент обхваща жените след менопаузата. И винаги сигналния белек е кървение след приключване на мензиса. 2, 5, 10 години по-късно и така нататък. Така че тук всяка жена може да се ориентира и ако има кървение след климактериума, тя може абсолютно да е сигурна и наясно, че трябва да потърси помощ от гинеколог, тъй като очевидно не всичко е нормално с нейното тяло. Какво е лечението, да кажем сега? Значи, първо ще си позволя да кажа, доказването на тумора се извършва с манипулацията, наричана пробен кюретаж или сепариран лабразио. При доказване на рака на маточното тяло, водещо лечение се остава оперативното лечение. Значи, един добър белег или признак е, че рака на маточното тяло като че ли най-бавно се развива и по-често го откриваме в началните стадии. Оттам и успеваемостта в лечението е по-висока и почти бих казал, че няма разлика съпоставяйки нашите резултати с тези от да кажем Западна Европа и Северна Америка, страните, които по-напреднали. По-напреднали, както ги наричаме по-напреднали, те наистина имат така малко по-добра материална въоръженост и оттам съответно по-лесно биха могли да работят и откриват. Така че моя съвет е при всяко неясно кървение след климактериума жената да потърси преглед от гинеколог. Разбира се, колкото е по-квалифициран и ако работи в тази сфера още по-добре, но смятам, че всеки един колега, специалист гинеколог,
би могъл да така да има тази идея и да подходи. И понеже вие боравите е с статистика, да. Каква е успеваемостта на това лечение, да кажем? Успеваемостта, значи при рак на матката по-често се откриват пациенти в първи и втори стадии. Естествено, че преживеемостта е, бих казал, добра, защото в най-благоприятния първи стадий тя също достига над 90%, нали, което е едно много сериозно добро постижение. Сега в четвърти стадии много рядко се откриват пациенти, специално при тази локализация, рак на маточното тяло. Там резултатите естествено, че са далеч по-тъжни, да. Но това е много рядко. А превенциите? Значи превенциите се изразяват, когато се използват хормонални препарати в по-ранна възраст, това да не се прави на своя глава, да се консултират с специалисти, защото специалиста знае как да избегне страничните действия или неблагоприятните ефекти на, при използването на женски полови хормони. Освен това, не споменах, че установено е, че рака на маточното тяло се засилва при жени, които са с затлъстяване, хипертония и диабет. Значи при тях риска става по-висок, отколкото в останалата популация при жените. Ако щете ми вярвайте, аз за хормоналните препарати исках да ви питам в процеса на разговора, но ето, че стигнахме до този момент. За вас как стоят нещата? Вие препоръчвате ли употребата на хормонални препарати за избягване на менопаузата и като, ето, като превенция именно на този рак на матката? Сега отговора не е еднозначен. Разбира се, когато... Сигурно индивидуално. Се стреми, то освен, че индивидуално зависи от възрастта. Когато става дума за хормонална контрацепция при 20-30 годишните жени, нещата стоят по един начин. Когато става въпрос за хормонозаместваща терапия в годините по време на климактериума и след това, нещата стоят по друг начин, но трябва да се има предвид, че има създадени чудесни формули, които съдържат не само този женски полов хормон естроген, който създава рисковите от рак на маточното тяло, но и прогестерона, който има антиестрогенно действие, значи той опонира или предотвратява неблагоприятните ефекти на първия. Така че риск реално няма. Да, но нямаме застраховка от някакви странични ефекти, предполагам. Те, вижте, 100%. Странични ефекти по отношение на рака ли? Ами, на или тези по-скоро хормонални препарати, хормонално заместваща терапия. Хормоналните препарати си имат други странични действия, които са описани много на широко. Мисля... Те заплаха ли са за, точно за поява на ракови заболявания? Не, не са. Ако да са използвани правилно, значи, разбира се, тук да направим една скоба, че при жените, които има неясни процеси на млечните жлези, трябва много внимателно, значи, да се подходи към хормоналните препарати след абсолютна гаранция, че процесите са доброкачествени, че не съществува риск за откриване на някакъв злокачествен процес на гърдата и така нататък. Имаме ли най-малки съмнения за злокачествен процес на гърдата? Естествено, че хормоните са абсолютно противопоказани. Добре, мисля, че изчерпахме темата за този вид рак, рака на матката, и ни остана да поговорим за много разпространение също рак на яйчниците. Шлагер Рандево 90,5 FM. 15 минути преди 4 предстоят новините след малко, но преди това да завърша моя разговор с доктор Венцислав Несторов, онкогинеколог в МБАЛ Медика. По едни много полезни, макар и неприятни теми си говорим тук, стигнахме до рака на яшниците, за който, господин Несторов, казахте, че е най-опасен. Той е с най-опустошителни последици. Да. И ще се аргументирам след малко. Ако трябва да ги сравним тези трите онкологични заболявания, за които говорим, рака на маточната шийка, рака на матката и рака на яйчниците. Най-често за разпространение. Да, да. Значи най-чест е рака на матката, като брой случаи в България и изобщо в Европа и Северна Америка. А на второ място е рака на маточната шийка и на трето от тези, които разглеждаме, е рака на яйчника. Но той, както казваме, с най-така, бих казал, песимистична прогноза.
Ами да започнем пак същите въпроси. Причините за появата на това заболяване. Значи причините за възникване на рака на яйчника не са точно установени, за съжаление. Но най-разпространена е като че ли теорията, която касае следното. Жената по време на репродуктивните си години от 15-16 до към 45-50 години има около 360 менструални цикъла, или това са съответно около 340-50 овулации. Значи самата овулация, тя представлява едно хронично травмиране на повърхността на капсулата на самия яйчник. И смята се, че точно тази ранева повърхност е в основата на всички евентуални онкогенни фактори, които могат да провокират и така да се каже, да бъдат стартовия момент за възникване на рака на яйчника. Аз така като ви слушам, това означава, че не е в нашите сили да предотвратим нещо такова. Не е точно така. Да. Значи установено е, че хормоналните контрацептиви, които наистина по-често ползват по-младите жени, в голяма степен профилактират възникването на рака маточната шийка, тъй като те предотвратяват овулацията. Значи няма я тази месечна травма, която става на повърхността на яйчника. От друга страна, дължен съм така да съобщя, че тези инвитро процедурите, които имат изключително значение за помощ към стерилните двойки, те от друга страна засилват значително риска, тъй като се използват гонадотропини, или това са едни хормони от хипофизата, които директно атакуват действието и функцията на яйчника. По този начин упорито може да се каже, че постоянната стимулация на яйчниците за периода, на който се извършва при тези стерилни жени, засилва риска от рак на яйчника, но далеч съм от мисълта, че жените, които не могат по друг начин да създадат своя рожба, трябва да се откажат. Така е, значи просто засилва се риска, но те така или иначе ще продължат да се опитват с тези съвременни технологии. Ама аз друг въпрос си задавам, така като ви слушам. Дълго като се предотвратява тази месечна травма с контрацептивите, както вие се изразихте, след това когато пък трябва да има тая овулация, какво се случва? Ами обичайно няма проблем. Овулацията се в повечето случаи се възстановява, бих казал, ако не веднага, на следващия месец след прекратяване на контрацептивите. Тоест това дълго прекъсване не влияе? След по-често това не влияе. По-често. Значи този механизъм, нервохуморалния при жените, е един изключително фин механизъм, но който при една здрава жена се саморегулира и по-често няма никакви остатъчни проблеми след използване на контрацептиви в продължение на няколко години. Но да се върнем към рака на яйчниците. Диагностиката каква е? Ами как сега, се за да имаме диагностика, трябва да поговорим 2-3 изречения за симптомите. Да. За съжаление, симптомите или оплакванията на пациентите са безкрайно неспецифични. Обикновено той касае пациенти в възрастовата група от 60 до към 75 години, но и всяка друга възрастова група не е пощадена. Значи по-често се наблюдава едно раздуване на корема, понякога жените имат метеоризъм, понякога запек, може и да се наруши менструалния цикъл, но това е само при хормонообуславящите тумори на яйчника, които са малък процент, около 10%. В повечето случаи няма нарушаване на менструалния цикъл. Значи с тези две изречения аз смятам, че аргументирам тезата, че наистина откриването е доста трудно, тъй като болестта започва много вяло, завуалирано, така че тук диагнозата се постига с добри прегледи на видеозон, с вагинален накрайник трансдусер и евентуално изследване на тъй наречения туморен маркер или антигенен тест CA125. И пак опираме до превенцията и до редовните профилактични прегледи. Защото ако нямаш симптоми, когато така си направиш профилактичен преглед, би трябвало да стане ясно, нали? Така е, защото ако, както казахме, за рака на маточната шийка има създадени ваксини, за рака на яйчника няма ваксини, освен той тъканно, хистологично, рака на яйчника е изключително богат и разнообразен. Значи само класификацията тази тъканата на рака на яйчник е
на две страници формата А4, значи те са около 60-70 различни единици. Mm-hmm. Това, разбира се, прави откриването, доказването и лечението доста по-трудно. И какво е лечението? Ами лечението е на първо място оперативно, след което по-често се прави химиолечение, но тук така ще отбележа, че откриването в началните стадии, обикновено първи стадии се смята за начален и до някъде втори, е сравнително рядко. Голяма част от жените се откриват в трети и четвърти стадии и за съжаление помощта, която оказваме, няма как да бъде толкова ефикасна. Mm-hmm. Ами тъжно звучи това. Превенциите? Превенциите, редовните прегледи, преквалифициране с вагинален трансдусер, както казах, при съмнение пускане на туморния маркер, общо уточняване на целия така статус състояние на пациента, това са. Това вече зависи от преценката на гинеколога. Да, да, да. Така е. Ами да завършим с съобщението, че жените, всички ние и аз включително, трябва да ходим редовно на профилактични прегледи. Колко е препоръчително? Знам, един път годишно или по-често? Да кажем, не. При една здрава жена в млада и средна възраст, един път годишно смятам, че е достатъчно. Благодаря ви за този изключително полезен разговор. Надявам се за всички наши слушателки. Ще завършим, надявам се, на спасение от тези страшни болести и така нещо, което трябва да ни накара да се замислим и по какъв начин живеем, а как си ги причиняваме тези болести, с начина на хранене, начина на живот, ако щете начина на мислене, на чувствата ни. Освен това и с факта, че ние рядко си позволяваме да излезем от този стрес, в който сме ежедневно, пълноценно да излизаме от него. Но това са си едни мои размишления.